Здравейте хора, аз съм Гамчо Манчов, тук до мен е... Кирото БГ, брат. Да, тук до мен е Сканя и ние ще си въртим гумите тук нещо. Айде скачаме... 1, 2, 3, да. Правим лупинги. Че какъв лупинг, майко. Ти беше хора, това е невъзможният лупинг. Малко е възможно, ама. Цена е той. Един мой приятел. Ето ми сега. Не бе, 82 манги си печели купи. Защо направи? Направо да се очудиш от кеф. Брат, аз с кола ще го направя. Да го направя ли? Добре, гледам, дай. Ти направо се прибива. Аз с кола ще го направя. Аз ще го направя с кола, човек, да го направя. Не, кой го силен? Иво! Прави го. Брат, го казах. Опрети звука. Ясно. Нязи. Не от мен. Нязи. А? Да се потопазе. А? Стапто да даде обоз. Добре. Накой да пуснат. No problem. Да бе, майка ти те, като кажи. Добре. Чакам те и го донеси в компютъра ти. Не. Оставя монитора. Еко монитора. Не взема. Да, само компютъра. Гъта Сан Андреас. Паде да знам. С мене. Кой ще ти? Оня ти има. Хората да знаят това, само този клип, само лупинги прави. Друго нищо. Правя 2 звънча. Може? О! Плата. Само лупинги чуя. О, на лампата, че ти беше невъзможно. Бра, има тройка най-флотра, бе. Сега той, Адарти с БГ. Сцена и ти, ако искаш играй той. Евротрък. Не бе, аз мисля да игра. Аз да си гледам клипове сам. Гледай моите. Бах, тяки автобус, брат. Кой, къде бе? Евротрък симулатор 2, енчо, бот, мод си рим. Автобус може да караш. Да, той е мод. Да, ако мога да си кара, мога да появи това. Мога за 10 минути мога да стане сега и това. И да се возим можем. Да караме. Аз ще изкочи тяхно, а сградата не за скочва. И хубаво може да караме до градче. Само трябва да имаш. Избирах Ай, последния. Хора, той ще е последния лупинг. Право. Да успееш да. Човек иска да скочи горе на сградата, човек не може. Готово. И хора, това ще е всичко от нас за лупинг епизод 1. Чао, чао.